Before you continue watching this series, I want to make one thing clear. None of what you're about to see is the absolute truth. That means I give as much validity to a statement made by a vigilante as I do one by a refugee. Please, do your own research and take everything you're about to see with a grain of salt. Today I have a meeting with Petr Nizamov. So I'm currently sitting outside. I'm waiting for Petr Nizamov to come by and pick me up. And honestly, I have no idea what exactly we're doing today. But yesterday we were all supposed to film and that didn't exactly work out. So at this point, I'm not exactly sure what the schedule is. I'm gonna try and figure that out today. But yeah, just waiting right now. Last time I spoke to Petr, he told me he wanted to take me to the statue of his great-great-great-grandfather, which was found in the center of the city. He explained to me it held significance in regards to his vigilantism and his ambitions. Георги Стоянов Джилебов, поп Георги е известен. Той е българин, който е дарил земя, собствената си къща, за да се направи тази църква. Тогава е било в Бургас, е нямало българска църква. Тук е било гръцката църква и турско робство сме били тогава. Единственият бургазлия, който се е срещал с Васил Левски. Той е отровен от гръцките владици и в момента е най-именития революционер и патриот в нашата област въобще. Аз се гордея с него и смятам, че следвам неговия път и искам той да се гордее по същия начин с мен, както аз се гордея в момента с него. As I pointed out in the intro episode of this series, Petr is probably best known for his viral video showing migrants face down and cuffed with zip ties near the border. Ever since, Nizamov has been patrolling actively and encouraging civilian groups to take matters into their own hands. Turki! Обратно! Go back! Back Turki! Go, go! Now! Now Turki! Go! I asked him how exactly he was living up to his grandfather's image. Той защитава българщината. Той е причината за започването на национално-освободителната борба за независима църква. Той е основният дейц в тази борба. Бил е отровен от гръцките владици. Аз по същия начин се боря с статуквото, боря се с системата, която не защитава българите, която не се интересува от проблемите на българите, защитават единствено незаконни мигранти. И по същия начин аз смятам, че България е заплашена от тези мигранти, защото ние имаме една голяма демографска криза след последните 27 години след падането на комунизма, като няколко милиона българи заминаха от България и живеят в България. Това е главно интелигенцията на България. Ние изгубихме интелигенцията си и в момента в България нали, остават не най-квалифицираните хора и също правителството има политика, на която се стимулира раждаемостта на ромите, които раждат на по 10-12 години и те, реално техната генерация, тяхното поколение се завърта за 10 години и те се увеличиха с огромни размери се увеличават, като създават едни непродуктивно поколение, главно престъпници, защото не могат да им осигурят нито храна, нито защото раждат по 10-20 деца. Аз съм за политиката на подкрепа по ощряване на раждаемостта на българите.
и съм против заменянето на българската интелигенция, която избяга на Запад, с нелегални мигранти, които може би биха унищожили България. Те ни мразят на религиозна основа, те са учени да ни мразят, така че ние не ги искаме тук. Вече имаме опита на Западна Европа и нямаме намерение да попробваме сами. And so we headed off to Petr's apartment. He spoke to me all about his volunteer legal firm, which he established to help disadvantaged Bulgarians. That's for tomorrow's episode. One thing clear for anybody that's not watching this up until this point, I am not here to glorify anyone. That is not the point of what I'm doing. I'm not here to say that somebody's right or somebody's wrong or this opinion I value over another. No, as I say in the beginning of every single episode, the point of this is that I'm putting everyone on equal ground. Now, it might seem of what I'm doing today in general that I'm giving a more positive spin on somebody or a situation that many people might not agree with. In the end, I'm just trying to provide a viewpoint that isn't as widespread, that you're not gonna see, maybe not read about, without actually understanding the motivations behind someone doing something, whether you disagree with it or not. I think it's difficult to have a proper conversation around a topic, really. Yeah, so I hope that's clear enough, and before anyone jumps to any conclusions, I am opinionated myself. Obviously, I have my own way of thinking about all of this, and my own decision for what's right and wrong, but I'm trying to maintain a sort of neutrality. Do your own research, look up articles, look up things that are going on, try to make up your own mind about it. It's a complicated thing. I'm just trying to provide a different viewpoint.